И днес с един мой приятел, който е стримър, с него стримваме понякога в Twitch, ще цъкаме едно в едно малко да видим колко е задобрел. Айде, идвай. Идвай, my friend. Къде? Така, ако ви харесва такъв тип видеа, абонирайте се, лайквайте и дай трета. И просто споделете с ваш приятел, за да може този канал да се разрасне все повече и повече. Той, ти ще му убиеш? Аз не съм цъкал толкова много време. Да презареждай ми. Не ми дава. Но колко цъкаме до 5? Патрона мина точно до мен. Откъде? Как така се качил там? Не човек, не мога да те видя. На мен толкова ми лаг в момента. What the fuck, аз си фърних мачетето. Да, просто съм слаб на тази игра. Човек, аз те нацъквам. На теб как ти беше канал в Twitch? Мартини Бен, да. Можете да го последвате. Той прави много готини стримове, иначе на Roblox и на Fortnite понякога. Много повече на Roblox. Ела тук 2 в 2 да цъкаме малко. Ние срещу още някакви. Тук ела. Не. Фак не. Чакаме ги. Айде да дойдеш тук, Емир. Дай просто едно в едно. Пак давай. Първа. Що втора избрах? Как оттам уби? Какво? Аз не те виждах буквално. What the fuck? Как така скочи емоция? Аз ще бия само с мачете. Да, само с мачете. Как така аз цъкам върху тебе и то? Хора, просто съм слаб на тази игра, приемете го. Пишете ми на какви видео, на какво искате да качвам видеа и последен раунд и ще рейджна. Да, ще бъде следващото видео. Добре хора, мисля да приключваме тук, така че абонирайте се, лайкайте и